вече е доста тихичко насам. Единствено, което може да се чуе е вятъра. И тези красиви скални образования, които забелязвате. Ето така по-отблизко да ги видите. Колко са красиви. Ние си събрахме малко мидички и камъчета, които имам едно любимо. Не беше това. Прекрасни са тези всичките камъни. Опитвам се тези всичките скали наподобяват като разрязвам дърво и сега тук даже ще ви покажа по-отблизко да видите за какво става въпрос. Ето всичките слоеве на тази прекрасна скала. Много, много, много красиво. Страхотно място. Наистина си заслужава пътя, който минахме. Беше само на час и половина от вкъщи. Но аз съм много възхитена специално от водопадчето и от тези тук скални образования, които не знам, уникални са. Просто уникални. Наистина много красиви. И така. Отивам да видя моя мъж къде отиде. Аз го виждам вече като една точка. Той много бързо напредва, защото е почти 2 метра човек. И все пак крачката му е много по-грамадна от моята. Така сега, за да го настигна, едва ли не трябва да почна да тичам. Това ми е юпитерския камък. Така реших да си го кръстя, защото беше малко по-различен. Като е мокър, е малко по-жълтеникъв и все едно, че Юпитер с пръстени. Така изглеждаше. Да. Моят мъж, както винаги, е много гладен, като дойдем на такива места. Аз обаче все още продължавам да се търся това черното камъче с каменелостите. Ей, това е много интересен камък, който само да го покажа на Митака. Мите, вижда ли този камък? Виж под него. Сякаш има някакви кръгове по него. А къде отиде ония в каменелостите? Нали бях намерила един с каменелости. Мисля, че тук времето е малко по-спокойно. Ето. Тук май времето е малко по-спокойно. Или сега очихна, не е толкова ветровито. Не знам дали могат някакси да се заплежат тия в каменелости. По-скоро май не. Не се виждат. Цялото като на един просто не може да се види през камерата, за жалост. Това беше. Ние сме много щастливи да сме тук. Да. Супер спокойно е, релаксиращо и човек има нужда да излезе така малко сега на природата, да подишат си свеж въздух, да си напълни така хубаво дробовете с чист въздух. И така.